Надежност, здравина и икономичност – с това са известни турските трактори Арматрак. Официален представител на бранда на нашия пазар е кооперация Китка, която предлага атрактивна промоционална оферта за закупуването на тракторите. Турските трактори Арматрак са здрави, маневрени и с универсално приложение. Справят се отлично при българските тежки почвени условия и като съотношение цена-качество са позиционирани много добре на пазара. Отделните им компоненти са произведени от водещи европейски фирми, което е гаранция за качество и дълъг експлоатационен живот. Моделът Арматрак 804 Lux е предназначен за малки и средни стопанства, т.е. 4,4 литров 4-цилиндров двигател Perkins с мощност 80 конски сили с механична трансмисия ZF. Задвижването му е 4x4, което дава допълнителна сигурност на оператора и стабилност на машината по време на работа. Моделът разполага с 16 предни и 8 задни предавки и скорости от 3,2 до 40 км в час. Тракторът е много подходящ и за работа в животновъдни ферми, като за целта му се поставя челен товарач. Останалите модели, допълващи продуктовата гама, са 904 Lux с мощност 95 конски сили, 1104 Lux с мощност 110 конски сили и 1004 Lux с мощност 102 конски сили. Арматрак са оборудвани с такива мостове и гуми, че са подходящи и за работа в междуредие. Други предимства на турските трактори е стандартното им оборудване с опции, които при другите производители се заплащат допълнително. Кооперация Китка предлага тракторите Арматрак на изгодни промоционални цени от 49 000 лева без ДДС.